Здравейте, аз съм Алекс. Светът навлиза в ера на енергийна парализа, която не е плод на случайност, а на хладнокръвна стратегия. Доналд Тръмп подготвя мащабна архитектура за пълна американска доминация, като превръща държави като Канада и Венецуела в енергийни придатъци на Вашингтон. Целта е ясна – абсолютен контрол върху петролните потоци и налагане на американското гориво като единствен избор за останалия свят. В тази ситуация Русия е изправена пред стената. Старите находища пресъхват, а разходите за добив растат главоломно. Докато зелените илюзии за вятърни перки се разпадат, става ясно, че бъдещето принадлежи на тези, които контролират дълбините на Земята. За Москва изборът е съдбоносен. Или ще направи научен пробив в недрата на планетата, или ще загуби статута си на световна сила в следващите 2 десетилетия. Битката за недрата. Русия атакува свръхдълбоките резерви и променя правилата на геополитиката. Глобалната енергийна криза не е случайен инцидент, а началото на тектонично пренареждане на света. В своя мащабен анализ Владимир Литвиненко разкрива как Доналд Тръмп подчинява ключови производители на петрол, превръщайки ги в придатъци на Съединените щати, докато Русия стои пред исторически избор да разчита на изчерпващи се ресурси или да извърши научен пробив в недрата на Земята. Енергийната примка и геополитическият залог на Доналд Тръмп. Планетата днес е в хватката на енергийна парализа, която напомня едновременно на петролния шок от 1973 година и на икономическия застой от времето на пандемията. Но зад кулисите се разиграва брутална стратегия за преразпределение на световните богатства. Американската политика, особено в лицето на Доналд Тръмп, действа с размах, който не оставя място за илюзии. Вашингтон систематично подчинява основните центрове за добив на въглеводороди. Когато Канада бива наричана 51-ви щат, а в Близкия изток и Латинска Америка се прилагат инструменти от арести до преки военни конфликти, целта е една – абсолютен контрол върху енергийния поток. Както отбелязват анализаторите на Поглед Инфо, Тръмп подготвя архитектурата на американската доминация за десетилетия напред. Резерви и квоти. Реалността на петролната шахматна дъска. През настоящата година Русия успя да си върне ключовото второ място по добив на петрол в света, но сухите цифри крият сериозни предизвикателства. Ако погледнем към доказаните световни запаси, картината изглежда коренно различно. Лидер е Венецуела с нейните колосални 303 милиарда барела, следвана от Саудитска Арабия с 267 милиарда, Иран с 209 милиарда, Канада с 163 милиарда и Ирак с 145 милиарда. Русия заема място в края на тази престижна десетка с едва 80 милиарда барела, което представлява около 6% от световните резерви. Проблемът се задълбочава от факта, че производството на Русия в момента е около 10% от световното, което означава, че тя изразходва ресурса си по-бързо, отколкото го възстановява. Докато компанията Сауди Арамко прогнозира ръст на световното търсене до над 107 милиона барела дневно през 2026 година, Русия е притисната в рамките на квоти и технологични ограничения. Икономическият сблъсък – себестойност срещу сурови условия. Друг критичен аспект е цената на добива. Саудитска Арабия оперира при нива от около $8 за барел. В Ирак разходите са аналогично ниски. В Русия ситуацията е драматично по-сложна. В старите находища на Западен Сибир себестойността започва от $15, но при труднодостъпните запаси тя скача до $50. Това поставя руската енергетика в неизгодна позиция. Единствената алтернатива за Москва са арктическите ресурси, но те изискват колосални инвестиции и нови технологии. Сривът на зелената мантра. Дълго време светът бе опояван от мантри за зелен преход. Днес обаче тези илюзии се разпадат. Става ясно, че електрическите превозни средства са просто трансмисия на енергия, която пак трябва да бъде произведена от мазут, въглища или газ. Светът се завръща към ерата на въглеводородите, а търсенето от глобалния юг за руски суровини ще расте главоломно като контрапункт на американския енергиен диктат. Китайският мегапроект и урокът за Русия. Китай стартира проекта «Дълбоко в земята», обединявайки научния и индустриален потенциал за свръхдълбоко сондиране. Вече имаме примери за находища като Шунбей, където един кладенец дава над 700 тона петрол дневно.
Според екипа на Поглед Инфо, това е пътят, по който Русия трябва да тръгне, за да не остане в плен на технологиите от 20 век. Метагеологията като оръжие за оцеляване. Методът на обемната сеизмография доказва наличието на сложни структури в дълбочина. Тук се крие и ключът към хипотезата за неорганичния произход на петрола. Доказано е, че въглеводородите могат да се образуват в горната мантия на Земята. Това означава, че под досегашните находища, на дълбочина от 6000 метра и повече, се крият практически неизчерпаеми ресурси. Русия притежава уникално предимство – геоложката структура на Западен Урал и източноевропейската платформа позволява достъп до тези дълбоки пластове на нива от 3 до 4 километра. Пробиването на научни ултрадълбоки кладенци е въпрос на национална сигурност. Бъдещето до 2052 година. Министерството на природните ресурси дава на Русия още около 26 години рентабилни запаси. Това е критично малко време. Ако страната продължи да експлоатира технологиите на своите деди, до 2050 година, тя рискува да загуби статута си на енергийна суперсила. Решението е само едно – радикален завой към науката и метагеологията. Само чрез технологичен скок Русия може да превърне своите 6% резерви в източник на вечно лидерство, разбивайки плановете на Вашингтон. Уважаеми зрители, продължаваме с разговорите на живо тук в студиото на Поглед. Залисани от всичките политически и геополитически теми, забравихме една от най-важните теми, а именно тази, свързана с децата. Поради тази причина, гост в следващото ни живо предаване ще бъде психиатърът доктор Цветослава Гълъбова, с която ще говорим за зависимостите сред подрастващите. Обръщаме се към вас, всички майки, бащи, баби и дядовци. Заповядайте тук, за да поговорим открито за едни от най-важните проблеми, свързани с нашето бъдеще. 21 април от 19 часа, студиото на Поглед. Заповядайте.